Здравейте, сър. Добър ден! Вие, как се казвате? Колко? Колко години? 22. Хубаво ли във вашата държава? Ами, кой да каже? О, бири... Да, сравнително. Приятно ти беше, че ти не си могъл да мръднеш. Доскоро ти си бил на дърво. Да. Беше приятно, защото хората без да искат си спускат парите и без да знаят, някакви деца там се качваха на дървото и аз така и така взимах парите и събрах, знаеш колко? 1002 лева. Браво. Искам да питам. Кой е най-добрият ти приятел? Банана Джо. Той банан ли беше? Да, растеше на отсрещното дърво и всеки ден си говорихме. Но как си говорите, тъй като вие не можете да мръднете? Говорим си. Нищо друго говорене. Искам да питам. Откъде се доби сванелката? Та ти не си мърдал от... Да, но аз току-що излязох. Купих си фланелка. Съм чисто гол. И... Пак е малко нелепо да си чисто гол. Да, а банана Джо също падна, но го изядоха. Горкият. Добре, беше горкият банан Джо. Да. Дано е по-добре. Дано сега е по-добре. Да. Мисля това да бъде нашия разговор. Що това? Не може ли повече? Интересно ми. Добре. Аз ще разкажа малко. Отказ. Няма повече място.